и оправим правата, лопатата и кирката. Нека да започваме. Започваме с мястото. Чудата си пещера. Търся пещера, се паднах в това и кажете ми, една пещера. Село. Нека го грабим. Ой, до него има пещера. Така ще бъде добро място за диаманти. Ама дайте първо да го грабим. Тази пешка може да ми потреба. Сега. Ще ми трябва. Ама нямам мутика. Много ти видя, имам видя. Ще си направим мутика. Не знам. Ще се опитаме да намерим. Тихо, и тихо. Те, няма така да го грабим. Представя това да търсим. Ето да започнем пещера. Започваме да експлорираме пещерата. И други. О, ще делать. Я се разкопавам. Мантию. Да, не самое. Експедицията ни за диаманти свърши. Добре, експедицията ни за диаманти от 5 стака до 5 стака и 47 диаманта. И добри лопатки.
експедицията, оставих се диамантите, нека да ходим. Не да размаха, не да рай! Две. Още едно. Още едно. И още едно. О, едно. Още едно. Две. Тривено, нали? Тривено. О! Време да попадаме на работа. Тук няма нищо. Никога. Къде отидем да махаме? Мале. Намерих 13 Ancient Debris. Браво. Спокойно. Той говорим. Карай, че забрах. Добре. Вече отивам. Уча? Чакай малко, Отиваме вече да си.
Текна нещата. Това беше лоша идея. Ау. Гойчо. Може ли мечът ми? Да, мене. Как? И пък в мене. Искам да знам къде отя ми е мечът. Нали че го бях дроп... Нали го бях пуснал без да искам преди да затворя сервера. Отидох да ти го давам, но го бях пуснал. Бях го дропнал и сервера тогава се затвори. Сервърът е засмукал Netherite меча ми. С енчантите. Лъчо. Да. Сега какво ще правя? Нямам него мечът. Сега ти и твоите перчески умения ще разкажеш на селектива какво се е случило. Добре. И ще видим какво той ще каже. И също той и в момента афака ли е още? Нали какво ще кажем? Внимавайте. Не! Едва ли ще го каже. Имаш ли фойерверки? Да. Ето си 51. Дай, че ще ходя в Енда. Да търся сграда. Уи, ихи. Искаш ли да дойдеш с мене до Енда да търсим кули? Не за елитра да отидем до кулите, които аз съм обиколила, ама не съм влезла в тях. Добре, само че да си доправя това, което забравих да го направя. Да, да си довърша видеото. И ще направя много видео, двамата. Ще трябва ли да говоря? Да. Добре. Ай. Между другото си прекръстих канала на Хелмечо. Не са, нали? Да. Бъшко, това е детско. Еми, тъкмо трябва да се оправя. Че в момента намерих още едни крила по съвсем голяма случайност. Добре, браво. Това не го очаквах, между другото. Чакай. И сега, мак, не моля те. Еми, видеото. Благодаря, че гледахте това видео до края. Лайкнете и се събредни и очаквайте за още нови видеа. Чао!